кореспондентът, журналист с особена мисия. За това говорим в студиото с Севда Дюканджи, Коста Филипов и Бойко Борисов. Така, колеги, нека да се върнем всъщност до там, до където спирахме, за важността кореспондента да знае езика в страната, в която отива. Вие споделихте вашите впечатления. Нека сега да чуем, господин Борисов, и вашите какви са. Лесен ли е гръцки език? Не. Нали? Подавам не лесен гръцки език. Доста трудно се учи. Поне 2 години трябва. Така да го човек да понавлезе и да горе-долу започне да вдява, както се казва, за какво става дума. Аз лично работя доста петилетки, че и десетилетки с гръцки, но, както казва един колега, това, дето написа така най-хубавия българо-гръцки речник, издаван до сега, това не е език, това е океан. Действително, той гръцки език специално е не е един език, те са 3 езика, древногръцки. На времето имаше един голям спор за съвременния, говорим гръцки език, дали да бъде катареус, дали да бъде димотики, което означава дали да бъде официалния език, който е нещо средно между съвременния, говорим гръцки език и древногръцкия. И в крайна сметка остана един, остана димотикито, т.е. актуалния съвременен гръцки език, който обаче има много останки, не, но много заемки от както от катареус, така от древногръцкия. И действително не е лесен. Да не говорим, че той е, както казват филолозите, синтетичен език, в смисъл, че има падежи, което за нашия език, в който са останали само някакви много такива рудиментарни останки от падежи. Затова за българина е трудно научи гръцкия, макар че така много наши народници, които живеят там, така, живеят, бих казал, с илюзията, че това е много лесно нещо и затова професията преводач от български на гръцки е много широко разпространена. Но така лично на мене ми се е случило да в резултат на това да ставам свидетел на доста комични ситуации. Да. И от езика направо преминаваме към същината на вашата работа. Всяка страна говори за онова, което няма. Америка за мир, Франция за слава, Русия за свобода, а Индия за храна. Това отново са думи, казани от Джеймс Рестън, и то през далечната 1965 година. Какво се промени от тогава за тези близо 50 години? Аз се чудя дали колегата Рестън как би коментирал той факта, че централният площад на нашата столица беше кръстен площад Независимост. Това в рамките на шегата, нали? Но сериозно погледнато, специално за нашето братство, за тримата тук, които сме събрани, и искам да ви поздравя с това попадение, е това, че ние сме хора, които работим за съседни държави и горе-долу покриваме 3/4 от българските граници, така да се каже. И за мен това е най-важното всъщност в професията на кореспондента и по-специално на кореспондента, който работи за, от България за Гърция, а не за Аргентина, да речем, или за Куба, което там малко трудно в Аргентина хората си представят къде точно аджеба се намира тая държава, България, примерно. Докато за съседните държави всички знаем колко е изключително важно климата в двустранните отношения. Още повече, че мисля, че при нас нещата, които са се променили за последните 50 години, са още повече, защото България и Турция, колкото и клиширано, разбира се, да го повтаряме вече последните години, колкото са близки, толкова са и 2 далечни държави. 45 години тази желязна завеса, тези изкуствени огради, които, за съжаление, сега пак ги строим, които са ни били наложени от 2 различни системи, се оказва, че ние не се познаваме. И с ваше разрешение един такъв пример, когато аз далечната 90-та година започнах да уча там,
след голямата екскурзия, казва, ама вие в България, ама вие имахте ли къщи, ама вие говорите турски и така нататък. Тоест, това са неща, които те са чували за България като една страна от социалистическата реалност. И сега вече също понякога това да си журналист, още повече с тази работа, която като мен, аз съм също време така историк, обичам, както преди малко споменах, правим и репортажи изкуство, култура. Когато идват туристи и се разхождаме из София, казват, но това е Европа, но това е, са едни толкова възпитани, толкова ерудирани хора, такива каквито ние бихме искали да имаме също. Така че, мисля, че много неща се промениха и в отношенията. И това се отразява, разбира се, и в журналистиката, защото беше немислимо до преди няколко години даже. Ние не бяхме никак в дневния ред на Турция. А сега един телевизионен канал като ТРТ Тюрк почти ежедневно, през 2-3 дена имаме репортажи за България и аз много се радвам, че особено последните 2 години може да се каже, че съм лицето, което спомага за достигането на тези новини. А само за езика да вметна, че да, казах, че е майчин. Може би не ви споменах, че от 20 години аз работя с този език, но тук в България, програми на турски език към Националното радио, но именно от 2 години аз разбрах, че този език, чисто новинарския, те го наричат софт, така, изчистен език, аз не го владея. Тоест аз сега чрез тази висока летва научавам езика. Винаги има човек какво да научи, научи господин Филипов. И просто същността на нашата професия, на журналистиката, е такава, че човек никога не трябва да забравя, че знае, да си помисли, че знае всичко и че няма нужда да се учи. Докато си жив, докато имаш този гъдъл професионален, човек трябва да знае, че винаги има какво още да научи, което може да му помогне в професията, па и дори нали му помогне в професията, да го обогати като цивилизован, интелигентен, културен човек. Очевидно е, че дневния ред на журналистиката вече се различава много от това, което Джеймс Рестън преди 50 години е казал. Основно, особено тук на Балканския полуостров, сред нашите съседи. Особено, и това е очевидно, след 89-та година, когато започнаха промените. Примерно езика, темата, дневния ред на съседните балкански държави през 90-те години беше войната, причинена от разпадането на Югославия и жертвите, които бяха взети там. Уреждането на споровете, които бяха възникнали. От 2000 година насам, примерно специално за Македония, след 99-та година, 2001 година, конфликта, войната, която беше през лятото, дневния ред беше свързан с изпълнението на Охридския мирен договор, промената на конституцията, утвърждаването на Македония като мултиетническа държава, процеса на изпълнение на договор, свързан с това повече албанци да има в администрацията, повече права, колективни права да бъдат дадени на албанското малцинство в Македония и така нататък. Тоест, дневният ред на Балканския полуостров е друг. И за мен е най-горчивата истина, която тук беше потвърлена и каза, и Севда каза, ние не се познаваме. Знаете ли колко ми е болно за парадокса, че нашите братовчеди, да кажем, най-близки уж на Балканите от македонците, не познават, продължават да не познават това българската култура, българската наука, българското образование, българското здравоопазване, да не познават България. Ще ви кажа, в събота и в неделя бяхме в Скопие група български журналисти, които се срещнахме с македонски колеги с идеята да започнем някакъв диалог между нас, който да по някакъв начин да го развием в някакви дебати, по тематични дебати, по някакви теми от европейската агенда, ако мога така да кажа. И всичките отново казаха, ама ние не знаем какво става в България. Не познаваме българската култура. Продължава тази информационна завеса още от времето на бивша Югославия и на, да кажем, България преди 89-та година, която върви по граничната линия между България и Македония. На какво прилича това? И тогава стигаме до въпроса, защо пък ние не правим така, че в Македония наистина да се познава това, което става в България. Защото, когато нещо не знаеш, много лесно се прави манипулация, така е. Много лесно се прави фалшификация,
много лесно да се прави скандал, ако щете. Абсолютно сте прав. И тук ме провокирате да ви попитам нещо. Вие сте хората всъщност, които сте медиаторите от една култура към друга култура. На времето за международната журналистика се смяташе, че тя е диаманта в короната на професията. Днес обаче, какво е всъщност България, колко кореспонденти има и в какви държави? Какво се случи от едно време до днес? Прехождаме 20 и кусор години. Уж се опитваме да бъдем безкрайно информирани. Какво се случи? Мисля, че това е един проблем и именно нашите медии в последно време ми се струва, че особено националните не дават превес именно на тази ниша. Ето в Националното радио. Коста, може би, ако греша, ще ме поправиш. Колегата Кръстев беше в Белград. Виждам, че вече е тук. Колежката на Хиде Денис, един много уважаван наш журналист, тя работи, но като стрингер, т.е. не като официален кореспондент в Турция. Обществените медии, които се издържат главно с парите на българските данъкоплатци, имат изключително тясно ограничена мрежа от кореспонденти. Което пък, ако почнем да я сравняваме с времето преди години, ето Бойко да каже, БТА на времето 24 или 25 пункта имаше някъде по света. Сега каква е статистиката? Сега статистиката е много печална. Точно. Доколко съм информиран, единствено... Аз вече не знам дали в Брюксел е остана... Има. В Брюксел имат и националното радио. В Брюксел на радиото знам, че има телевизията. Но на БТА... Те в Москва няма, в Вашингтон няма, в всъщност къде ли има? Къде ли има? Бих казал, че това е една изключително късогледа политика от страна на националните медии, защото съвсем друго е, айде, той имаше един български външен министър с извинение, който беше казал на времето за какво не е дипломация, като има интернет, нали? Но... Това е изключителна глупост, която... Въпросът е такъв. Да. Тук вече споменах го и Севда и Коста, но за да бъдем именно медиатори между култури, да го наречем така. Айде, не между култури, между два съседни народа. И за да могат тия народи да се познават, това означава, че, кореспондента е човека, който трябва така да представи нещата, на съответната аудитория, че тя да разбере за какво точно става дума. А както каза Севда, за това трябва да следи не само да следи дневния ред на съответно и на двете държави, а да познае менталитета, начина по който мислят турци и гърци, нали, турци, българи, гърци. И психология се иска цялата история. Може би има една арабска поговорка, извинявай се, да дуваш само, която каза следното. Колкото езика знае човек, толкова пъти той е човек. Защото то е елементарно. Не може в Гърция да работиш с Гърция и въобще за Гърция и да говориш за Гърция, да речем, без да знаеш кой е Фиди, да речем. Да. Или що е то Партенона. Или кой е бил Демостен. Или Александър Македонски и така нататък, и така нататък. Хелепа в Гърция. И аз доста често шегувам, че ако има такова странно животно на света, което е да се нарече българо-грък или гръко-българин, категорично отхвърлям тая глупава дума гракоман, която беше... Това съм аз. Просто защото няма друг начин. Аз така се стече моята професионална биография, че от 30 години, кажи ли, че само с Гърция работя. И съответно просто ми е ясно как да поставя нещата, как да обясня нещата, това, което става в България, така че да го разберат гърците. Да, това е именно важното и за това именно и българските медии трябва да имат кореспонденти, защото едно е да ти го представи Франс Прес и да го повтарят като папагали колегите от българските медии, примерно. Друго е българският кореспондент да обясни нещата, така че да ги разбере средния българин. Има сайтове, толкова сайтове има. Извинете. Сайтове, да. Това са, той каза, късогледа политика. Това на нищо не прилича.
Добре, разбираме европейската агенда сега. Всичките говорим за европейско членство, за европейското семейство. Ние сме вече вътре, на другите им предстои, на трети ще почакат още малко, но така или иначе фокуса е европейското членство. Хубаво, имаме в Брюксел. Но преди да имаш в Брюксел, примерно, за мен е липса сериозна кореспондентска мрежа в Берлин, в Париж, особено, примерно, в Вашингтон или в Нью-Йорк. Ако истина, сега пак излиза тезата, ние сме малка държава, не правим голяма политика, голямата политика я прави Брюксел, ние сме така съгласни, защо трябва да се подценяваме? Ако, добре, ако голямата политика я прави Брюксел, ние не можем да правим нашата политика на Балканския полуостров, тъкмо с съседите, тъкмо с Турция, тъкмо с Гърция, тъкмо с Македония. А така, там няма никой. Така, господин Вилан, съгласна съм. На финала обаче сме на нашия разговор. Да, само да вметна един такъв пример. Международния репортер и агенцията не може да даде следното. Севда Дюкенджи беше месеци наред на протестите. Тоест, цялата тази еуфория, аз на следващия ден я предавах вече като човек, който е бил част от това събитие. Спречквания с ксенофобски настроения или отивайки в парламента, аз виждам какви са настроенията. Тоест, ние първо живееме тази новина, ние сме част от нея, тоест, може би, участници преки и така вече. Тоест, и за това, както казваме, агенциите не са достатъчни. Което е, може би, най-важното. Международната агенция, Reuters, няма да се интересува от български интерес във Франция. И в български интерес в Турция. Специфичният български интерес, да. И така нататък. Затова са нужни българските кореспонденти. Разбрах ви, много силни думи. Понеже сме на финала, бих искала само с едно изречение да ми кажете какво ви дава и какво ви взима тази професия. Нека да започнем с вас. Вие така сте на финала и сте на свободна практика. Какво ми дава? Да, какво ви даде и какво ви взе кореспондентството? Кореспондентството общо взето нищо не ми взе. Даде ми, трябва да кажа, че ми даде повече. Даде ми много приятели в Македония. Даде ми много опит международен. Даде ми много знания. Много познания. Горе-долу това. Така, господин Борисов. Много хубав въпрос и много сериозно се отнасям към него и много сериозен отговор давам. Още от за мен моята работа не е просто начин да си вадя хляба за наяд. То е нещо като кауза, защото съм убеден от край време, че между българи и гърци дойде времето най-сетне, да не са или в състояние на война, или в състояние на въоръжен мир с ръка на спусъка или на дръжката на меча, както се казва. Най-после отношенията между нашите народи да си дойдат на мястото, както се казва, да станат нормални. И аз съм много щастлив, че в този мост на дружбата, нека да го наречем така, на приятелството, който го има вече днеска, придобива все по-реални очертания, аз съм сложен на малка тупличка. Чудесно, Севдати. Аз съм много щастлива, Гери, когато говоря за България, когато се опитвам да представя България в едни розови краски. Може би ние не ги усещаме в нашето ежедневие, но за България да се говори само като огнище на престъпност и на корупция и на както това е клише в турските новини, като най-бедната страна в Европейския съюз. Ако мога да обясня, че България е съвременно добре развиваща се европейска държава с поне визия да бъде такава и нашите деца да останат тук и дъщеря ми наистина, като Билге Дюкенджи, говореща гръцки език, защото от Балканите баща е и оттам, говореща турски език, защото майчиния е турски, още по-добър български от всички нас, защото е родена в София и тя да каже, да, аз съм част от Балканите, но България е моята страна, защото мама ме е научила. Чудесен финал, колеги. Сърдечно ви благодаря за този разговор. Надявам се, че той е стигнал и до нашите зрители и те са си обяснили всъщност каква е вашата работа. А Европейската комисия иска да забрани детските приказки. Дали това ще се случи и как ще се случи? Този разговор ще го води Бисера Илиева с нейните гости Василка Ванчева, която е издател, и Славка Зидан, която е психолог. Виждам, че вече сте донесли своята компютърна мишка. Купих си мишка, да. Купихте си? Да. За да я хвърлите? Чисто нова. Не, няма да я хвърля.
А така, това ви идеята? Не държи си. Да не ви я хвана някога. Да, ще внимавам. Добре, какво е намерението днес да сте тук? Моето мнение е, че за духи цигара. Добре, за електронното гласуване. Май такъв беше призива в социалната мрежа. Не съм чул за това нещо. А за какво за сте ви? Казах ми, че идвам за чист въздух. Чист въздух би си. Попушите на спокойствие. Добре, нека да чуем този господин. Правото на глас. Това е. Нищо повече и нищо по-малко. Благодаря ви. Добър ден. Защо държите тази мишка в ръката си? Мисля, че ви казаха вече. Не, не, за мен не сте ви казали. Искаме право да си кажем мнението. Дали искаме или не искаме една или друга за нас важна тема. И никой не застъпва идеята за или против темата, тезата. А просто за шанса да може да се каже мнението. И тези мишки са символични. Защото те се страхуват именно от народния вод. Няма да ги хвърляте? Не, символично ще им ги поставим. Опитваме се културно да им кажем с това нещо. Те символиката, вярвам, ще я прочитат, ще я разберат. Добре, това за електронното гласуване не става въпрос. Не. За тезата, че те не са съгласни за народно допитване и се опитват всячески да отложат, да отменят, да намерят аргументи, с които да не позволят народа да си каже мнението. Каквото му е мнението на избирателя, той ще си го каже. Това е. Знаете, че с кликването на компютъра на мишка поне два пъти могат да се променят много неща. Не ви разбирам въпроса. Става въпрос, че с това нещо се управляват процеси, важни в глобализацията, както и в политиката. Така е, но след като други държави и в други юрисдикции успяват електронни правителства да осигурят правата на хората, да осигурят възможността на хората да се свършат работата с администрация и да си кажат своя вод, защо ние да не успеем? Благодаря ви. Според вас е предимство. Не. Как се казвате само? Михайлов, какво ще правите с толкова много мишки? Толкова много мишки. Мислиме по някакъв начин да ги пуснем в парламента, за да могат да пъзнат и да им влеят малко мозък на депутатите. Малко изкуствен интелект. Днес акцията е каква точно? С мишки по мишките. Ама това за електронното гласуване, какъв е точно застъпения? За електронното гласуване. Заради това, че те се страхуват от електронното гласуване и заради това, че те не го искат, защото много добре знаят какво ще се случи. Те се страхуват от 2 милиона гласа. 2 милиона гласа в чужбина. Същите тия хора, които те ги прогониха навън, те са ги оставили абсолютно безгласно. Точно тук е много важно да знаете, се разграничим. Кликването на десния бутон на мишката може да се променят много процеси. Може да се променят много процеси и те ще се променят рано или късно, защото това е бъдещето. Искаш мишка ли? Много важно да се каже, че електронно ти нямаш мишка ли? Ето той момчето раздава. Добре, една мишка да хвалим. Искаш ли бе, Йолов? Ама ти знаеш, ти държава ли си мишка? Ами нали там до интернета, да, че тя има. Я виж какво става тук, гледай колко много мишки. Я си ти ги една, а другите ми ги върни, да ги раздавам. Сега ги разхождат. Дай да видим, Емо, как разхождат мишките по жълтите павета и тук какво се случва. Явно за момента трябва да бъде блокирано движението. Ето как разхождат компютърни мишки по жълтите павета. Кой иска мишки? Да прескочат. Кой иска мишки? А, обърни се на съм. Мишки. Ето мишката. Мишките в затвора, депутатите, министри. Електронно гласуване само в Европа, Америка, България, олигарсите, те, Европа и Турция, запърнено. Това е електронно. Ето подлежи на бели мишки, не знаете ли да бъдем мислещи? Опа! Не само за опит, а за участие в спектакъл. А тук като яйца. Като се види програмата каква е. Какво гласуват, какво разглеждат. Сега най-важното е да бъде... Айде, бъде покат.
Айде, хвърляме. Мишки по парламента, мишки! Мишките в затвора. Мишки, къде си скил и снима? Революция на 19 февруари от 19 часа пред паметника на Левски български народ. Революция, освободена е българско и турско робство. Кани се да дойде и Волен, ще го изгоним. После България да освободим. Идва денят на революцията, запомнете го. Мишките в затвора, тия депутати, турско правителство в затвора. Имат пистолетки стрели. По мишките обаче. Мишки по мишките. Вижа да не те удари и тебе, шеф. Се пазат. Ама само аз ще метам мишки. Внимание, внимание, всички мишки на събрание. И в затвора. Мишле ще чете книжле. И в затвора ще чете. Ми въртия мишок ще играе казачок. Начало с Майя Манолова. Путин. Избори. Последно. О, Куци! Червени! Браво! Червени! Айдути! Ай, ду! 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 Вижте, уважаеми зрители, каква е ситуацията тук в момента пред жълтите павета на сградата на парламента, където мишки в този момент летят по сградата. Тук граждани са дошли, за да заявят своята позиция относно електронното гласуване. Ето тук е едно от известните лица на протеста, защо днес толкова... Предаването на Ръба продължава с рубриката Зад кулисите. В нея така ще стартираме с откъс от една приказка. Имало едно време, през 9 планини в 10-та, един принц, който бил царски син. Майка му била зла кралица и имала вълшебно огледало, в което гледала дупката в озоновия слой, глобалното затопляне и милиардите изхвърлени в океана, пластмасови бутилки и злорадствала. По нейна заповед били бетонирани всички плажове в кралството. Върху обиталищата на редките птичи видове били построени скъпи хотели. Кралицата мразила принца, първо защото не е бил истински син и второ защото отказвал да се ожени за знатна принцеса, защото трябвало да ходи на гей парад, тъй като бил с хомосексуална ориентация. Дори върху кулата, която обитавал той в замъка, се веяло знамето с цветовете на дъгата, а под заостреният и купол денонощно се вихрали артистични партита, перформанси, хепанинги и се излагали различни инсталации. По-късно принцът заживял с партньор на семейна начала без брак. Така ще звучат детските приказки, ако бъде прието предложението на Комитетът на жените към Европейската комисия да бъдат забранени детските приказки. Защо е това искане, доколко е възможно то да бъде прието и как това ще повлияе на децата, ще говорим тук в студиото на Ръба с госпожа Василка Ванчева, издател, и госпожа Славка Зидан, психолог. Добър вечер. Добър вечер. Добре дошли в нашото студио. Уважаеми дами, мотивите на Европейската комисия са, че класическите произведения на литературата за деца формират в децата невярна представа за съвременния свят, затова четенето на такива книги следва да се ограничи. В тези книги възрастните действат изключително патриархално.
Бащата работи, майката седи у дома, до печката и възпитава децата. Това според евродепутати е абсолютно недопустимо, тъй като мълчуганите се създава впечатление, че мястото на жената не е в офиса, а е до печката. Може ли така да се формират определени стереотипи с такива приказки? Формират ли се и според вас възможно ли е приемането на такава директива? Може би госпожа Ванчева първо. Първо искам да кажа, че аз говоря все пак като литератор, издател и като майка. Искам да започна с това, че аз не съм антиевропейски настроена, ни най-малко, даже напротив. Смятам, че наистина това е пътя на България, за да се раздели с ориенталщината. Не с ориента, няма нищо лошо в ориента, с ориенталщината, с мутрещината. Това е наистина пътя към европейската цивилизация. Но някак си в последните години, ми се струва, това не е единственото залитане, че в европейските структури има някакви чиновници, които се чудят какво да правят. Да, първо забраниха шкембе чорбата на гърците, нали, видяхте какво стана. Те се... Опитаха се да посегнат и върху българска търкия, но не успяха някъде. Нали, гърците станат национална революция още малко за шкембе чорбата. Това да забранят приказките е такова безумие. Първо, приказката е литературен вид. Значи, това нещо, да бъде забранен един литературен вид, е само по себе си наистина безумно. Това е творчество. Това е литературна история, ако щете, защото приказките се създават и сега. Нали, говорим за старите приказки. Това е история на литературата. Народно творчество има също в него, но приказките във вида, в който ние ги четем, не са само народно творчество. Много хора се заблуждават, че те са създадени от народа по този начин. Народът е създал един мотив, който един събирач, като Вилхелм Грим, е взел и от него е направил със собствени думи истинско произведение вече на литературата. Моята професия е германистика и аз съм сравнявала текстовете, които са събирали братя Грим и които стоят в томовете им, и това, което са извлекли от тях и са направили за децата. Така че да се забранява литература, не намирам наистина най-точната дума. Мисля, че това е поредното безумие на някакви чиновници. Това е за мене. Самият факт, че има забрана, за каква демокрация говорим, след като ще има забрани. Госпожо Зидан, как това ще се отрази на психиката на децата? Най-евентуална такава забрана. Да, аз смятам, че идеята да бъдат забранени, подчертавам думата, приказките, ми напомня за един период, в който аз съм живяла като дете, доста тоталитарен. По принцип, всяка забрана води до стремеж към свобода. Това е много странно, за когато се знаят принципите на Европейския съюз. Това е първото. И второто, приказките са символи. Децата мислят магично. Те имат различно мислене, ние мислим линеарно, логично, докато при тях приказките са един пътеводител. Те са създавани в течение на хиляди години. Например, приказката Пепеляшка има около 1000 разновидности в света, като първата позната записана е египетска приказка, където Пепеляшка е всъщност рубиня от Тракия, която танцувала много красиво, когато била свободна и така била забелязана, нали, от нейния господар, и той я запознал с фараона, както иде. Въпросът е, че тези приказки не случайно са възникнали. В тях героят преживява много перипетии. С него се случват най-различни неща. Той тръгва на един геройски път, стига до някъде, някой му пречи, той се справя. Значи приказките са един модел да не губят вяра децата, че могат да успеят, колкото и трудно да бъде, да продължават напред. Приказките идват в Европа с кръстоносците. Те са от арабски произход за Европа. Идват с кръстоносците. Преди това Европа е тънела в мизерия, нищета. По това време хората са живели много нещастно. Архитектурата е била на много ниско ниво. След като идват приказките в Европа и всъщност започвайки да се отглежда новото поколение с тези приказки, се появява вече Ренесанса, процъфтяват науките, процъфтяват културата, процъфтява архитектурата. Значи приказките, които ние познаваме, или така наречените вълшебни приказки, които братия Грим събират,
са един модел как човекът може да се справя с различни трудности. Там принцесата не е жена и принца не е мъж. Това са символи. И в зависимост... Те са универсален учебник. Когато ние отиваме, пращаме децата си в училище, за първи клас, по, да речем, ботаника, имат учебник. За втори имат учебник, за десети. Докато една приказка, тя може да бъде универсален учебник, независимо кой клас е човека. Той намира в тази приказка това, което му е потребно, за да може да се справи и да продължи да живее нормално, с да бъде здрав. С други думи, приказката е просто начин ние възрастните да предадем нашия опит на децата. То е много повече от това ние възрастните да предадем. Това е опитът на хиляди поколения. Приказките са създавани и от тях е махан личното съдържание и е останало така, те се наричат архетипи, останало е само архетипното, това, което е наистина ценно. Значи те не са субективни промени. Всичко, което ние сега пишеме, е субективно. То до голяма степен е пречупено през лупата на човека, който го пише. Докато при приказките точно това субективното е махнато, защото е имало хиляди години, през които те да се очистят от това, което самият разказвач е привнесъл. И остава само чистият материал, така нареченият, може би, философски камък от алхимията. Това, което ни помага ние да оцеляваме като вид. Ако приказките бъдат забранени и родителите се съгласят с този начин на модифициране на психиката, това означава, че хората в крайна сметка ще загубят смисъла на живота си, ще станат депресивни и много често ще се самоубиват или ще умират на много ранна възраст. Това е... Вие сте психолог. Да кажем, че някой ден бъдат забранени въпросните приказки. Какво ще остане така за децата? Ще останат, може би, някакви екшън игри, в които основната цел е и основната идея е там да ходиш да стреляш с някакъв пистолет, да убиваш разни зомбите и така нататък. И филми на ужасите и това е. Какво ще възпита това в децата? Вие споменахте за самоубийство, но все пак, дори ако няма приказки, на какво може, как родителите биха възпитавали децата си? Ами, за съжаление, в момента голяма част от децата растат без приказки. Тоест, ние вече сме свидетели на това какво се случва без приказки. Децата почти не спортуват, не излизат навън, те не познават предизвикателствата на живата природа, или поне много малка част от тях познават. Както си говорихме в гримьорната, те растат в едни клетки и те не познават живота. Тези деца в бъдеще ще имат по-труден начин на оцеляване и справяне с проблемите, с които им предстои да се сблъскат. И най-вероятно ще, как днес чух нещо много интересно, омръзна ми да бъда... Много е трудно да бъда мъж за това, какво беше, стана гей или нещо такова беше. Да, принципно нямам нищо против, нали, хомосексуалните нагласи и така нататък, но въпросът е, че когато хората не знаят как да се справят с живота, те търсят някакъв лесен начин да продължат да съществуват, не да живеят активно. Госпожо Ванчева, вие сте издател, издавате детски книжки. И приказки. Да, ще продължа. 21 век, в века на компютрите, преди малко с една колежка говорихме за това, че детенце на 2 годинки просто взима своя таблет и напълно, как да кажа, перфектно го владее. Не е ли това така един начин родителите просто да направят така, че времето на детето да мине по-бързо, без те да се занимават? Просто му дават една играчка, за да може то да се занимава и да минава времето по-бързо. В този аспект къде отиват детските книжки с приказки? Ами аз мисля, че първо трябва да има училище за родители наистина. Защото да си родител е много голяма отговорност. Много млади хора не го съзнават. И за тях раждането на детето си е един факт, който трябва да имат пари за памперси. Когато планират дете, те мислят за памперсите, а не мислят как ще го гледат, дали имат достатъчно вътрешни сили да го направят. А то може и без памперси, може една обикновена пелена и нищо няма да му стане. Нали? Но ако те го лишат от духовното си присъствие, това е вече страшно. И мисля, че става много масово. Много масово. Така в много държави има училища, така се наричат училища за родители. Бременните жени ходят в тези училища. И там ги учат как да раждат, разбира се, как да дишат, но това не е основното. Включително програмите за насърчаване на четенето, каквито има във всички европейски държави, без България,
започват вече от бременните. У нас имаше една такава кампания на една телевизия, но мисля, че до там се стигна с нея. Вече насърчаването на четенето не трябва да е кампания. Това трябва да е ежедневна и ежечасна дейност, която е инициирана от държавата. Няма друга институция, която да може така да обхване децата на всички нива, както държавата, включително и родителите. Смятате ли, че една от пречките пред така по-широкото четене е, може би, цената на книгите, които при една такава висока безработица, каквато има в България, една книга е почти недостъпна за човек, който не може да си я позволи? Защо кафенетата са толкова достъпни? Това е добър въпрос. Нали? Една детска книга е 3-4 лева, едно кафе е 3-4 лева. За какво говорим? Истина. Това е липса на ценности. Може би психолога по-добре ще каже за какво става въпрос. Това е много страшно. Липса на ценности. Кафето е по-ценно от книгата. Когато има панир на книгата, аз много държа да стоя на щанда, за да гледам как се купува и какво правят. Какви хора купуват, може би. И как избират книгите си. Включително ние правим, нашата асоциация прави алеи на книгата през лятото в няколко града. Само един случай искам да ви кажа, който просто потресаващ. Във Варна. Въпросната алея е на Ларгото на Варна. И между шатрите се настанява една бирена фабрика, която раздава безплатна бира. И естествено опашка има за бира. Една баба купила си е бирата и си води внучето и минават край един щанд за детски книги. А те детските книги ги редят хората ето така, за да може детето директно да ги вижда. Те не са отгоре на щанда. И той я дърпа, за да му купи книга. Тя го дърпа и казва, ела да ти дам малко биричка, да се успокои. Това е истински случай. Добре, нека ви върна. Преди мъничко споменахте чиновниците в Брюксел. 50 000 чиновници с месечна заплата от 6500 евро. Не смятате ли, че техните усилия трябва да бъдат съсредоточени повече върху това да намерят работа на безработните родители, отколкото да вземат приказките на децата? Аз ви казах, че те се чудят какво да правят вече. Правят се някакви комисии сега специално за тия женски комисии има малко друго мнение, което... Комитет на жените към Европейската комисия. Да, да, да. Ясно ми е какви хора има вътре. Просто много ми е ясно. И с какво се занимават. Дано да не стане факт. Никой не може да забрани на хората да четат приказки. Никой не може да ми забрани да издавам приказки. Нека с вас направим така един лек полет на мисълта. Какво ще се случи, да кажем, с приказки като малката кибритопродавачка, която, например, би изглеждала като беднячка, там някакво просече. Български автори, като, например, Николай Райнов с култовата приказка Галената дъщеря. Там всички знаем примък от мъка до огъня, който насилствено става пример на дама. Тя също може и така да бъде прочетена. Снежанка и седемте чуджета вероятно ще бъде санкционирана от Европейската комисия, понеже такава дума като джудже вече е абсолютно забранена. Там се използва думата човек със специфични потребности и възможности. Как ще изглеждат новите приказки? Не вярвам, че ще бъдат. Значи, нови приказки, пак ви казвам, в България приказки почти не се пишат, но има народи, където това си е много актуален жив жанр и се пишат приказки и за възрастни, и за... Това си е литературен жанр. И за деца, разбира се. Ето и Андерсен, нали, това не са народните приказки, той ги е измислил. Братя Грим, Ангел Караличев са взели мотивите от старата приказка, изчистена, нали, вече като... образи като действие и са я разширили със свои думи, са направили авторско произведение, де-факто. Няма какво да се лъжим. Това не е народна приказка. Но есенцията я има от стари времена. Това нещо няма как да отпадне. Аз не мога да си представя, че някой ще го приеме. Значи ще има революция според мен някъде. В България не, за такива неща не се вдигат. В България революции се вдигат само за сметките на ток. В интерес на истината, доста майки по форумите видях, че са се така надигнали като вълна срещу готвената идея. Но при нас в България почти всичко остава в сферата на интернет пространството. Тоест, ако примерно 200 майки са казали не, ако се организира протест, най-вероятно ще отидат две. Ами, не знам. Вие бихте ли така се включили в такъв протест? Да, и аз бих протестирала, продължавайки да издавам приказки. Не виждам кой може да ми го забрани. Госпожо Зидан, как би се формирало детското съзнание с едни такива интересни приказки, като Снежанка и седемте джуджета в някакъв много извратен вариант, в който тя е абсолютно цензурирана, примерно?
Ами всъщност не знам. Снежанка и седемте джуджета е интересна приказка, защото тя разглежда проблематиката. Тя е проблематиката майка-дъщеря. В самата приказка мащехата е всъщност истинската майка на Снежанка. Тя не е кралицата. Мащеха разглежда по-скоро проблема как момичето пораства и как се отделя от майка си. Нали? То трябва да успее да преживее този момент, така че да може да стане самостоятелна жена. Добре, тогава, например, пепеляшка, която се вози в тиква. Така. Там какво биха махнали? Там биха махнали, че се вози в тиква, примерно. Предполагам, просто правим полет на мисълта, както да се казва. Ами не знам, всяка приказка би била доста усъкътена, защото всеки детайл в нея носи някакъв символ. Или принцесата, която целува жаба и тя се превръща в принц. Това би било много тъжно. Защото иначе човека няма да бъде възпитан в това да вярва, че все пак е възможно нещо добро да се случи. Ще загуби вяра в доброто, според мен, на едно дете, лишено от тази възможност да прочете приказката, в която жабата се превръща в принц. Тоест, това е... Жабата е символ на метаморфозата. Тя е нещо, което хем може да плува, хем може да скача. И всъщност позволява на детето да повярва, че дори то да е някакъв, да се преживява като неудачник в училище, е възможна промяна. Възможно е то да стане нещо друго, то да стане принц. Тук не става въпрос принцесата да целуне жабата и тя да стане принц. Тук става въпрос за детето, което слуша тази приказка. Тази приказка е послание към него. Ако ти в момента не вярваш в себе си, повярвай, защото е възможно да се случи така, че ти самият да станеш принц. Независимо дали си момче или момиче. Имаше много мнения в интернет и едно от тях гласеше, че Европейската комисия всъщност иска да създаде хора без въображение, защото те по-лесно се управляват и така доста по-дълго работят. Това е идеята да се извади жената от домакинството и за да, да бъде така трансферирана в офиса. Аз не мисля, че до такива дълбини са стигнали. Не, не. Те просто се чудят какво да правят, разбирате ли? Получават някакви заплати, трябва да ги оправдаят, трябва да имат, както сега не се казва, новости, иновации, нали... А възможно ли всъщност да се касае за приказките, които са всъщност модифицирани приказки, филмирани, защото те са наистина по-осъкътени и те възпитават много по-лоши неща. Предвид класическите приказки, да, защото те възпитават доста патриархален така, модел на поведение от децата. Такава богатство от фантазия има в приказките, класическите приказки. А с какво ще го заменят? С какво? Няма с какво да го заменят. Искаме да, нали, децата да имат въображение, за да станат бъдещите творци на това общество. От творци в смисъл, той може да сътвори машина, може да сътвори манджа, ако щете нова. Пак се иска мисъл, нали? Може, защото приказките така създават въображение от децата. Разбира се. Благодаря ви за този разговор. Ние ще следим какво ще се случи с Европейската директива. Предаването на ръба продължава. Ще се видим буквално след минутки.